Уважаеми съграждани и избиратели на община Чепеларе, уважаема госпожо вице-премиер, драги гости, искам да изкажа сърдечната си благодарност към всички, които ме подкрепиха за кмет на община Чепеларе, и за всички, които гласуваха на първия тур за мен. Чепеларе показа завидна избирателна активност. Ние водихме и ще продължим да водим позитивна кампания, в която декларираме истинските си намерения за по-добро настояще и по-добро бъдеще на Чепеларе и цялата община. В тези ни намерения получаваме и подкрепата на останалите кандидат-кметове, с които обединихме усилията си заедно да положим началото на нова политика за възраждане на родния ни край. Имам уверението в лицето на госпожа Меглена Кунева, че ще получаваме нужната ни подкрепа от централната власт, стига ние професионално да направим общинска политика в управлението. Тук и сега искам да заявя пред вас, гледайки ви в очите, че аз, ако получа вашето доверие на 1 ноември и бъда избрана за кмет на община Чепеларе, няма да закрия фабриката за ски. А напротив, ще помогна на господин Вили Керов и всичките около него, за да бъдат реализирани някои намерения за алтернативно производство, като съдействам с цялата си енергия за подкрепа от страна на общинската администрация, за да бъдат разкрити нови работни места. Тук и сега заявявам пред вас, че не съм подписвала никакви споразумения. Тези хора, които са зад мен, подкрепят безусловно едно ново начало, една нова енергия, един млад човек и един нов екип. В името на доброто на град Чепеларе, в името на доброто на общината. Уважаеми съграждани, уважаеми избиратели, призовавам ви на 1 ноември, Денят на българските будители, да ме подкрепите с номер 4 в изборната бюлетина в името на един по-достоен живот за нас, за нашите деца и за нашите внуци. Аз не съм сред вас през последните 4 месеца. Аз съм сред вас през последните 15 години. Вие ме познавате. Аз вярвам във вас и нека да върнем истинската слава и авторитета на Чепеларе. Благодаря. Упълномощена съм да прочета декларация, подписана от кандидатите за кметове на община Чепеларе, явили се на първи тур за местни избори. Заедно можем. Декларация. До подписаните кандидати за кметове на община Чепеларе декларираме подкрепата си за Славка Чакърова
на втория тур на изборите за кмет на община Чепеларе на 1 ноември 2015 година. Единната ни позиция е обусловена от загрижеността ни за нуждата от радикална промяна в настоящето и бъдещето на Чепеларе и Чепеларска община. За нас Чепеларе стои над тесните ни партийни интереси. Уважаеми съграждани, съдбата на Чепеларе и Чепеларска община е и ваша съдба. Подкрепяйте ни! Гласувайте на втория тур на изборите за Славка Чакърова с номер 4 в изборната бюлетина. Нашият кандидат е символът на промяната към по-доброто развитие на град Чепеларе. Подписали Пантелей Менцов, Георги Костадинов, Георги Попов, Нетка Пакулева, Борислав Киряков, Георги Пепеланов, Стоян Чорбажийски, Костадин Пепеланов. Давам думата на господин Менцов, кандидат за кмет и избран общински съветник. Уважаеми съграждани, поднасям моето най-дълбоко почитание към вас и искам да ви призова на 1 ноември, Деня на народните будители, всички мощно да подкрепим Славка Чакърова с номер 4 в интегралната бюлетина. Славка Чакърова заслужава да бъде новия кмет на община Чепеларе. Славка Чакърова има силата, волята и енергията да поведе нещата в нова, правилна посока за благото на всички нас. С благодарност още един път искам да ви призова в неделя мощна подкрепа за Славка Чакърова. Благодаря ви. Давам думата на господин Георги Костадинов, кандидат за кмет. Уважаеми граждани на община Чепеларе, искам да ви благодаря първо за подкрепата, която дадахте за мен като кандидат за кмет. Това, което аз ви казвах по време на предизборната кампания, беше, че искаме радикална промяна и общината има нужда от кардинална промяна. Лицето в момента, което може да направи тази промяна, се казва Славка Чакърова. Призовавам тези, които подкрепиха мен, да подкрепят нея на втория тур, на 1 ноември. Подкрепете я, наистина съдбата ни зависи от това. Момента исторически, погледнете ни всички и го запомнете. Благодаря. Давам думата на господин Георги Пепеланов, кандидат за кмет. Добър вечер на всички. Тази вечер аз съм тук пред вас за втори път. Един път като кандидат кмет, а сега като човек, който искам да подкрепа Славка Чакърова. Тук съм с ръка на сърце пред всички вас да ви кажа, че с нея пазарлък не съм водил. Няма и да водя. Приканвам всички, които дадаха гласа си за мен, да подкрепят Славка. Защото нейната програма на 99% се покрива с моята. И смятам, че Чепеларе ще тръгне най-сетне напред. Проявете разум. Знам прекрасно, че в града има страх.
страх, който трябва да излезне от душите ви. Не трябва да се страхувате. 1 ноември е деня, в който Чепеларе трябва наистина да потегли напред. И искам да ви предам нещо и да ви припомня на всички. Дори и аз го бях забравил това. Един мой приятел от Чепеларе, който вече живее в София, каза: не мога да дойда, но им кажи на чепеларци да си спомнят преди 4 години какъв подарък направиха на Тодор Бозуков. Той победи служебно, защото другия кандидат не го харесаха. Предай им да не правят втори път такъв подарък, защото мисля, че им излезе солено. Благодаря ви. Давам думата на господин Георги Попов, кандидат за кмет. Уважаеми съграждани, скъпи приятели чепеларци, заставам пред вас с ясното съзнание и отговорност, че аз и всички наши съмишленици, екипа, с който работихме по време на тази кампания, заставаме твърдо, без резерви и условия и подкрепяме Славка Чакърова. Аз вярвам, че с обединението за Чепеларе и заедно можем, на 1 ноември ние ще се поздравим с победа. Приканям всички вас, гласувайте за Славка Чакърова. Благодаря ви от сърце. Давам думата на госпожа Нетка Пакулева, кандидат за кмет. Уважаеми съграждани, добър вечер от мен. Аз искам да ви призова като представител на НФСБ и участник и кандидат за кмет на община Чепеларе в настоящите избори, проведени на 25 октомври, да подкрепите Славка Чакърова във втория тур за местните избори. Призовавам ви да я подкрепите, защото съм убедена и с чисто съзнание ви заявявам от мое име и от името на моите съмишленици, че Славка Чакърова не само ще работи за благото на Чепеларе от сърце и душа, тя ще направи всичко възможно по силите си да промени статуквото, което е утвърдено от много години в община Чепеларе. За да може нашите деца, вашите деца, нашите внуци и правнуци да живеят в по-добро време. И затова на 1 ноември, когато за втория тур на изборите, ви призовавам всички мои съмишленици, вие като съграждани наши, да подкрепите Славка Чакърова, защото разума трябва да наделее вече. Стига това статукво, което е наследено вече толкова години в община Чепеларе и нищо не се прави за благото на хората. А един кмет на общината трябва да работи именно за благополучието и благото на хората в този град и в тази община. Затова подкрепете Славка Чакърова на предстоящият втори тур на местните избори. Благодаря ви. Давам думата на господин Костадин Пепеланов, кандидат за кмет. Благодаря. Аз ще се позволя да прочета това, което съм написал. Уважаеми съграждани, драги гости на град Чепеларе, уважаема госпожо вице-премиер на Република България, уважаеми колеги, най-големият изпит и изпитание за чепеларци и гражданите на общината ще дойде на 1 ноември, неделя, денят на втория тур на изборите за кмет на общината. Аз и моите избиратели подкрепяме кандидатурата на Славка Чакърова за кмет и се аргументирам с една малка препратка в българската история. Знаете, аз съм историк. Това е времето, когато апостола на българската свобода Васил Левски призовава българите. Цитирам го. Вижте и нашата песен. Как пеем ние, пък как трябва да пеете вие, че накрай, както речат повечето игроводи, трябва да играем. Ето ги игроводите.
Пред вас са застанали те. Бъдете сигурни, няма различни партии, няма долу ГЕРБ, няма да живее еди кой си и еди коя си партия. Няма пазарлъци и споразумения и тънки политически сметки. Ние вече имаме една единствена партия и тя се нарича Чепеларе. И в името на доброто настояще и бъдеще на Чепеларе и общината, ние обединяваме усилията си за нужната промяна. За нас тя е край на сегашното статукво, в което пред очите ни Чепеларе залиня и загуби силни позиции. За нас промяната е началото на възраждането на Чепеларе. Уважаеми се граждани и избиратели, на 1 ноември, денят на българските будители, знаков ден, изберете името на Славка Чакърова и номер 4 в изборната бюлетина. Това е гаранцията за успешно издържан изпит, което ще значи, че няма да има много двойки в изборните урни. Бог да пази България! Давам думата на госпожа Миглена Кунева, вице-премиер на Република България. Добър вечер на всички! Здравейте, скъпи чепеларци! Много се радвам, че съм с вас тази вечер. Бях си намислила какво да кажа за Славка и аз ще го кажа. Но това, с което искам да започна, е нещо, с което ме изненадахте тук толкова много, че съм трогната до сълзи. И това са думите на кандидат-кметовете. Това са думите на едни достойни хора. Бих искала България да има политици като тях на национално ниво и бих искала цяла България да се получи от Чепеларе. Няма такива хора. Или във всеки случай са малко. Браво на вас! Това е нещо, което само в най-опитните и най-старите демокрации можеш да видиш. Да се бориш честно и когато видиш, че някой е напреднал честно повече от тебе, да му кажеш: ще помагам. Ето за това смятам, че трябва да успеете. Цяла България знае, че планината ражда хора. Благодаря ви. А сега искам да кажа и това, което си бях намислила за Славка, което знам за нея от първия момент, в който я видях. Славка умее да работи, Славка умее да предлага планове и Славка умее да обединява хора. Това е много добро начало за всеки политик. И дай Боже, то да я отведе много далече. Защото уверявам ви, че ние имаме нужда всички от такива хора. Помогнете и за да могат всички да видят на какво е способно Чепеларе, на какво са способни местните политици в Чепеларе, на какво сте способни вие. Направи ми впечатление, че дори и сега, когато в такива предизборни срещи обикновено политиците вървят с лозунги, Славка като местен политик сложи на място най-важния проблем. Разбира се, че общината, разбира се, че кмета трябва да помага на бизнеса. Толкова често забравяме да го кажем. Кой друг, ако не общината, ще създаде условия, за да може този бизнес да се развива? Кой друг, ако не общината, ще каже: аз ще защита местното производство? Аз няма да допусна да има безработица. Аз ще помогна на местния бизнес. Ще помогна много хора още да посмеят да правят местен бизнес. Ще им кажа как. И ако тя успее да го направи стъпка по стъпка в следващите години, когато тя ще бъде кмет на Чепеларе, ще бъде един съвсем друг град. Ще бъде съвсем друго място. Такова място, каквото вие заслужавате. Работливи, умни, знаещи, решителни хора. Още нещо. Знам, че ви е болка това с европейските проекти. Не вярвайте, че ако изберете Славка, някой централно ще ви спре проектите, защото не сте от най-голямата партия. Това няма да стане. Гарантирам ви. Гарантирам ви. И за да не мислите, че го казвам само като представител на реформаторския блок, аз ще ви кажа, че след един ден министър-председателя открива пречиствателна станция в Несебър. Кмета не от ГЕРБ, ама го прави.
Така че само давайте качествени проекти, събирайте хора, които да работят тук, учете ги и нямате никакви пречки пред вас. И последно, понеже някои от колегите казаха тук по въпроса за страха. Това е наша задача. От моя страна искам да ви гарантирам, че всеки сигнал за нарушение, всеки сигнал за сплашване, Славке, пращай ми го лично на мене. Няма да допусна едни смели и сърцати хора като вас да бъдат изкривявани, просто защото някой си прави криви сметки. Кривите сметки са за кривите хора. Ние тук гласуваме правилно за правилния човек. Много е хубаво, че на политическата сцена в Чепеларе влиза нов човек, нали искаме нови лица. Влиза жена и влиза човек, който му се работи, да не може да се сдържа. И това е повод за празнуване на Деня на народните будители. И само още едно нещо. Както се казва, Господ дава, ама в кошара не вкарва. Няма как да имаме резултат, ако всеки един от нас не позвани поне на един приятел още и не му каже да доведе още един приятел. Изборите не се случват от само себе си. Изборите трябва да си ги направим по нашия начин, така както тук тези прекрасни кандидат-кметове предложиха и така както сигурна съм, Славка няма да пропусне да направи. Много работа, кураж до последния ден. Убедете се на колкото се може повече приятели. Аз ще поразтърся кой познавам от Чепеларе, пък живее в София, да се обади на роднините си. Успех! Давам думата на господин Димитър Делчев, народен представител. Здравейте, Чепеларе! Много се каза преди мене, затова ще бъда много кратък. Гледайки този отбор, който стои зад мене от различни партии, гледайки това единство, което се обединява зад една личност, каквато е Славка Чакърова, аз си мисля, че вие на 1 ноември, Чепеларе на 1 ноември не трябва да изпуска своя златен шанс. И то е да избере истинския кмет за корената промяна на Чепеларе. Славка Чакърова. Аз съм гледал програмата на Славка и съм си говорил с нея и знам, че в програмата на Славка за Чепеларе личи компетентността на икономиста, личи целеустремеността на интелигентния човек и подредеността и грижовността на една жена. И за това си мисля, че ако вие дадете своя вод на 1 ноември за Славка, Чепеларе може да заприлича на един истински, китен, красив, алпийски град, но в българския му вариант, който в крайна сметка да привлича хора от цял Смолян и да привлича инвестиции от цял свят. Затова на 1 ноември гласувайте с номер 4 за Славка Чакърова. Уважаеми съграждани, искам да ви съобщя, че господин Борислав Киряков и господин Чорбажийски отсъстват от нас по обективни причини. Закривам предизборната среща със сърдечен поздрав към най-младите чепеларски избиратели с най-българското рок парче на Звезди и Ахат Черната овца.
За съдба. Аз съм си враг.